Здравейте, доктор Дария Кудра и доктор Роман Ерохов. Искам да ви помоля да разкажете малко повече за курса на доктор Дария Кудра "Болки в кръста". Това е един често разпространен симптом, с който много клиенти се обръщат към нашите специалисти, които са се обучавали пред нас. Но мисля, че ще е интересно за колегите и за техните клиенти с какво вашия курс е малко по-различен и интересен, какво ще им даде. Благодаря. Боль в пояснице. Болките в кръста. Это действительно самая такая распространенная симптом, с которым чаще всего обращаются к нам. Това наистина е един от честите симптоми, с които се обръщат към нас. Поясничный отдел, он наиболее подвижный отдел, так же, как и шейный отдел. Поясният отдел е един от най-подвижните отдели, така както и шийният отдел на гръбначния стълб. Да, но здесь есть прямая связь как постурологических систем. Но тук имаме директна връзка както постурологична система, как висцеральных систем. Както висцерална система. Здесь также идет прямая связь с дуральной трубой и с краниосакральной системой. Тук даже имаме директна връзка и с дуралната тръба и краниосакралната система. И любые изменения в нашем постуре, в нашем балансе нашего стойки, будет отображаться и на состоянии лумбального отдела. И всяка една промяна в нашето състояние, в нашата постура, в нашата стойка ще се отразява също така и на лумбалния отдел на гръбначния стълб. Я еще хочу добавить сюда стрессы и влияние надпочечников на эту зону. И тук бих искал да добавя и влиянието на стреса и състоянието на надбъбречните жлези, които оказват влияние върху това състояние. Не говоря уже о падениях на сакрум или на опашка. Да не говорим още, ако имаме падане на опашката или удар в сакралната зона. Да, или седяща травма. Или просто заседнал начин на живот. Неправилно положение, автоматични позиции, които са работни за много специалности, IT, счетоводители, банки, шофьори, които имат определена полза работна и тя се повтаря в продължение на часове. Расскажите. Этот тренинг – это комбинация многих техник. Този тренинг е комбинация от много техники. Поскольку боль в пояснице зависит от многих структур, как уже сказал доктор Ерохов. И доколкото болките в кръста зависят от много анатомични структури, както вече доктор Ерохов каза, мы будем учиться воздействовать на эти структуры и на эти патогенетические моменты разными техниками. Ние ще се учиме да въздействаме на тези структури, на тези патогенетични моменти чрез различни техники. Это и краниосакральные техники, от которых зависит подвижность дуральной трубы. Ще имаме и краниосакрални техники, от които зависят подвижността на дуралната тръба. Или лигаментозные техники, от которых зависит баланс таза. Ще използваме и лигаментни техники, от които зависи баланса на таза. Висцеральные, миофасциальные, просто мышечные. Висцерални, миофасциални и дори просто мускулни техники. Все это удобно сложено в один протокол, который можно применять относительно всех болей в пояснице и получать свой положительный результат. И всичко това е обединено в един протокол, който ще е лесен на всички да го приложат и да получат добри резултати. Те, кто хотел бы познакомиться с новыми техниками нашей школы или еще не проходил некоторых семинарах, также будут приятно удивлены наличием новых техник. Тези, които искат да получат нови техники от нашите обучения или тези, които още не са преминали голяма част от семинарите, мислиме, че ще ги зарадваме да получат различни нови техники. Благодаря. Аз искам да добавя за колегите, че и в този курс техниките за баланс на лигаментните натягания са изключително ефективни, вече изпробвани от много колеги с много голям възторг като обратни връзки и резултати.
И това са техники, които са в по-напредналите нива на остеопатия или се учат в така наречената трета година, трето ниво на остеопатията. Тези от вас, които не са преминали все още през баланс на лигаментните натягания, на този тренинг, на този курс на доктор Дария Кудря, ще можете да се докоснете, да почувствате и да видите какви уникални резултати, какъв мек подход на работа за такива сериозни оплаквания, както често са болки в кръста. Благодаря ви. Да, эти техники и показаны при различных люмбоишалгиях. Тези техники много са полезни и помагат при различни лумбоишалгии. Хроническая боль в люмбальном отделе. Хронични болки в лумбалния отдел, которые часто могут быть не дифференцированы при клинической диагностике. които често могат да не бъдат диференцирани при клинични диагностики. А могут иметь нарушение баланса связочного аппарата внутри позвоночно-двигательного сегмента. А може да има нарушаване в балансния апарат вътре в сегментите, съвсем гръбначните сегменти, гръбначните прешлени. Нарушение подвижности самой фасции, и которые препятствуют нормальному флексии и экстензии гребначного столба. Или нарушаване подвижността на самата фасция, която може да препятства нормалната флексия и екстензия на гръбначния стълб. Да, о техниках баланса лигаментозного натяжения у нас есть отдельный семинар в программе нашей школы, но вы можете ознакомиться уже с этими техниками на данном тренинге. И тези техники за баланс на лигаментните натягания са като отделен курс в нашата школа, но вие можете да се запознаете с логиката, тактилността, принципа им на курса на доктор Дария Кудря, болки в лумбалната част на гръбначния стълб. Благодаря много, очакваме с нетърпение вашия курс отново.